Този спорт изисква студена газирана напитка за освежаване. Всъщност най-добрият вариант за вас е водата. Тя ще ви разрежи най-много, ще спре вашата жажда, ще отоли и една вода. Освен това, водата е много прецизна. Това е моята кредитна карта, дебитна. Водата в този случай е най-добрият вариант за отоляване на жаждата. Независимо, в този случай не зависи колко е студена водата ви, защото вие се намирате... Аркар. Да. Това ми е любимата песен, ей. Любимата ми песен е това. Давай, Наско. Снимаме бой. Ще го качим в BTV репортерите. Браво, много си добър. Най-добрият зум. Повече. Не, Наско по-полека. Посълни си го на клип. Ар, дайте двамата с Влади, ела. Влади, ела. Аре, борете се двамата.
Това е една наистина уникална по рода си. Моля? Това е едно наистина уникално по рода си изкуство. Да. В момента аз съм много симулиран, аз съм много антисолизиран. Айде, давай това. И не искам да се хващаш. С шапката видя колко добре караш. Ела тук навътре. Навътре, ела. Няма да паднеш, ара, да. Заводите не мога. Чакай, че ме ще повлечеш, бе. Поснима са. Са, драги зрители, ще играем на една игра. Ще взема шапката на Наско. Кой ще ли си? Сега ще цела някой. Кой? Ето. Аре, давай, взимаш. Кажи здравей. Да. Чакай, че ще падна. Правих три обиколки без да спра. Усмихвам се, защото аз Много добър. и аз и вие знам, че това не е истина. Но в момента тренирам кънки на лед. Това е моят скъп приятел. Да си най-добри приятели. Кънкаджи. Да се науча да карам кънки на лед. Офис бойс. Той ще ви даде трик, тип как се карат кънки. Следски. Давай, карай, давай. Аре, давай. София Запад. Кои сме ние? София Запад. София Запад. Дайте интервю. Който не бива да се спира никой за миг, защото се събрава всичко. И тъй като предполагам, че този клип ще свърши във Facebook, искам да поздравя всичките си приятели и да апелирам към тях да тръгнат да си те на кънки на лед. Това е един прекрасен. Чакай, ще му отнесеш. Това е един прекрасен спорт, който наистина труден, но винаги стават такива работи. Как се пада в този спорт? Симпатично. Виждате? Той е София мастер. Запад. Хулигани. Хубав люлен ли си? Не. Защо това го викаш? Защото ми е смешно. Тия луд. Добре, аре, давай. Да, в момент Това само. ти давам стрик типче как се карат кънки. Да, в момента. Виждате?
Точно. Now you're gone, I realize my love for you was strong, and I miss you here, now you're gone. I keep waiting here by the phone, with the pictures hanging on the wall. Now you're gone, I realize my love for you was strong, and I miss you here, now you're gone. I keep waiting here by the phone, with the pictures hanging